Здравейте, винолюбители! Това е вторият епизод на нашата поредица, посветена на кампанията Български виноотличници. Както виждате, отново съм в Каса Вино и освен с тези прекрасни бутилки, имам и компания. До мен е Емил Коралов от Дивино, който, освен че ще ми прави компания и ще си казваме на здраве, заедно с него ще ви представим днешните 3 награди в играта за българските виноотличници и ще изтеглим 3 късметлии, които ще ги отнесат в къщи и евентуално ще почерпят близките си с тях за празниците. Да ви припомня какво всъщност представлява кампанията Български виноотличници. Тя е кампания, която заедно с екипа на Дивино организираме с помощта на MasterCard. И в нея може да участва всеки един от вас, който си купи българско вино от Каса Вино в магазините или онлайн в сайта, плати с MasterCard и попълни един такъв обикновен талон с своите контакти, за да можем да го сложим в тази купа на късмета и да има шанс да си спечели една от 3 седмични награди. Повече за наградите този път ще ни разкаже Емо, след като си кажем на здраве. И добре дошъл в Каса Вино. И тъй като пием бяло вино, ще започнем с първото бяло вино, или всъщност единственото бяло вино за днес, което ще бъде спечелено от някой от вас. Така, много съм щастлив, че ще мога да представя 3 от вината за тази седмични награди. Малко случайно е, но това са едни от най-любимите вина в класацията тая година. Всяко по различни причини. Така, започваме с този Sauvignon Blanc. Това не е бялото вино за тази седмица. В нашата класация е на 8-о място в Divino Top 50. Sauvignon Blanc е рекорда 2018 и е на изба Царев Брод. Тя се намира съвсем близо до Шумен, за който не знае. И основният творец на виното там е Ники Кръстев, един от най-талантливите български енолози. Той е изключителен професионалист и прави страхотни вина. Най-вече бели, но и червените му си струва да опитате. Този Sauvignon Blanc ни впечатли още за първ път, когато го пробвахме миналата година, беше някъде май, когато се появи на пазара. Той е доста по-различен от стандартните сувиньони, защото е направен по малко по-различна технология. Всеки, който иска, може да види подробности в сайта на Топ 50, включително има и видео вътре. Аз само ще кажа, че това вино, основното, което го отличава от останалите, е, че е направено, ферментирало с зранца, с част от гроздето и то доста дълго време. Първо ферментацията и след това зранцата са останали известно време в съда, който нещо отгоре е доста специален, защото по този начин Ники Кръстев се е опитал да извлече танини от ципите на бялото грозде, които иначе биха могли теоретично да бъдат добавени, което не е добре. И по този начин е направил виното да може да лежи много по-дълго и да може да му се наслаждаваме след 5, може би години. Не знам, за сега е на 3. Да, не трябва да ни притеснява реколтата. Не само, че не трябва да ни притеснява реколтата, тя това даже е похвално, че така вече доста бели вина не се пият веднага и не са направени да се пият веднага, ами са с някакъв малко дълъг, предвидени са за по-дълъг живот, защото както при червените, така и при белите вина, отлежаването си казва думата и то в положителна посока. Разбира се, без да прекаляваме, защото надали някое вино от 86-та година бяло в момента ще става. Да, няма да се връщаме толкова назад в реколтите, но си заслужава да изчакаме някои от белите вина, които са направени и имат нужда от повече време в бутилка. Бих те попитала за това вино, понеже наближава Великден, с какво може да се комбинира от великденската трапеза, например? Аз по принцип съм доста разкрепостен по отношение на комбинацията с винохрана. Би го комбинирал с всичко, но в случая съвсем сериозно казвам, че никакъв проблем няма това вино да се комбинира и с агнешкото, защото то е много плътно. Не е някое такова, киселините са много балансирани
И всъщност за хората, които, да кажем, предпочитат бяло вино винаги, е чудесен компаньон и за меса. И за меса. Добре. Ами да видим тогава кой ще го комбинира по свой вкус в близките празници. Искаш ли ти да теглиш? Айде да изтегля. Давай, разбъркай ги. Да видим, тук са талоните от всички наши магазини. Не гледаме. Ето го първият. И дама Валентина Николова, която печели това прекрасно вино. Няма да ви показвам нейната карта, но тя си е пазарувала във Варна, в магазина ни Каса Вино Парк. Супер! За първи път ще пратим награда към Варна. Честито на Валентина да почерпи и дано да си изготви нещо вкусно за комбинация с това вино. Ами да минем към следващото. Следващото е едно много интересно вино, което мене лично ме изненада приятно, когато правихме дегустациите за тази годишната класация. Не, че съм се съмнявал някога в този производител. Това е един проект, Мелвино. Виното е направено от Валерия Стоева, също много талантлив български енолог, но някак си, преди да отворя бутилката и преди да го питам, очаквах малко по-различна стилистика. Виното най-вече ме изненада с това, че стои изключително модерно. Той е в точно тази съвременна стилистика на червените вина, които в момента света, казано така, харесва. И освен това е от български сорт. Българския сорт, ранна мелнишка лозя, или Мелник 55, както е популярен. Да. Виното е от 10 годишни лозя, които са собственост на проекта Мелвино и така много интересни характеристики има дегустационни и ароматни. Сухи билки, черни маслини, сминдук, такива подправки, които общо взето са неочаквани по-скоро, доколкото човек очаква да ги усети, когато пробва едно такова вино от този сорт. Тоест добре би се комбинирало и с подправките на Великден. Също, сега тук вече една идея с по-ограничени възможности за комбиниране. Да. Трудно ще, с салата не го препоръчвам, но отново за агнето е чудесно. Виното е 2019 година реколта, може да поотлежи, но не прекалявайте с отлежаването на това вино. Добре, бързо да се пие. Бързо да се пие, да. Или най-вече с кеф по-скоро. Добре, ами да изтеглим късметлията за Пак аз да го теглим? Да, ти. Днес си ти човека с златната ръка. Така. Пак дама. Калина. Калина Николова. Николови печеля днес. Калина Николова... Да не се окаже тя от Варна да... Не, тя е от София и си е пазарувала тук в Каса Вино Скобелев и си печели тази бутилка на Мелвино. Честито на Калина. Скоро е имала имен ден. Много празници. Супер, да. Ще може да почерпи. Добре, преди да си поговорим за последното вино и преди да изтеглим късметлията и за него, малко повече да разкажем за самата класация, защото това са 50 вина и те са много вина да бъдат подредени. Освен това са една малка част от многото вина, които дегустирате в екипа. Да, така е. Процесът ни е сложен и е целогодишен. Ние вече сме започнали на практика класацията за до година. Да. Като това е, разбира се, най-първоначалната селекция. За сега сме дегустирали само бели розета от новата реколта. Но тепърва предстои. Ние дегустираме всичко горе-долу, каквото се появи на българския пазар от по-сериозните производители. Това са близо около 600-700 вина на година. Добре. Вие не че в магазина по-малко дегустирате. Да, обаче като се каже числото и просто така е респектиращо. Но това го правим редовно. Всяка седмица се събираме нашия дегустационен екип. Имаме лимит в броя вина, които дегустираме, защото не може до безкрайност да се дегустира. И в началото на следващата година, т.е. за тази класация, която в момента тече, това ще стане през януари, ние избираме от всички вина, които сме дегустирали, най-добрите 3 на избор, които след това подлагаме на гласуване, всеки от нашия екип посочва определен брой вина. Няколко пъти се случва това нещо и в крайна сметка стигаме до един списък от
50 вина. Там има и други условия. Виното трябва да е над 2000 бутилки произведено. В крайна сметка остават само по едно вино от изба. Да. И тези, които са първите 20 в тази ни класация, започваме да ги дегустираме наново. Отново, да. Тоест, няма значение какво се е получило до тук. Тези вина все едно не сме ги дегустирали до сега. Започваме ги отново, дегустираме ги още 4 пъти. Останалите 3 се остават просто в класацията топ 50. Всички вина са много добри, бих казал прекрасни български вина. Винаги трябва да се знае, че дегустацията е субективен процес. Да. Тоест, това, че днеска нещо е станало така, утре може да не е точно така. Естествено, опитваме се да бъдем максимално обективни, но ако кажа, че сме последна инстанция, просто няма да е вярно. Виното е нещо, което човек трябва да го почувства, да му хареса най-вече, пък ние, че слагаме някакви точки и класации, просто се опитваме да помогнем на потребителите. Ами все някой трябва да го прави, защото това си е отговорност и към виното, а в крайна сметка всяко едно от тези вина ще бъде опитано от пак различни хора, които пак имат различно мнение, така че винаги някой ще го хареса, друг няма да го хареса. Аз по-скоро мисля, че всички вина от топ 50 ще бъдат харесани. Сега, как би ги потребил някой друг, това е друга тема. Това е различно, да. Иначе, да, 20 като останат ги дегустираме още 4 пъти и в крайна сметка ги подреждаме от 1 до 20. Отделно имаме друга класация за топ 10 на лимитираните, вината от лимитирани серии. Те са вина, които са произведени в бутилки под 2000. Много сме ги разделили, защото те са много хубави вина, те са невероятни вина, обаче някакси е малко нечестно да ги сравняваме с другите. По-лесно да се направи една бучва, отколкото да се много високо качество, отколкото да се направят 10, които след това трябва да се направи бленд. На мен ми прави впечатление, че и доста от вината, които са в топ 50, също са малко над 2000, т.е. те пак са специални. Трябва да има някъде граница. Така е, да, трябва да има някъде граница. За нашите български условия тази граница трудно може да бъде, да кажем, 5000 или 10. Wine Spectator имат класация, тя не се прави точно като нашата, но пак е топ 100. Там човек като я погледне, рядко има вина, които са под примерно 50 000 бутилки вътре. Да. Нашите условия са други. Аз мисля, че ние добре горе-долу сме изчистили тия 2000 бутилки, защото това са 1500 литра и са някъде 5-6 бъчви, което е разумно количество. Което е някакво разумно количество. Добре, ами трудна работа, но пък си заслужава, защото успява да ни насочи какво да избираме и какво да опитаме, защото 50 вина биха се опитали за така един доста приятен срок от време, за който е ентусиаст да направи нещо интересно само за себе си или с приятели. Добре, ами преди да изтеглим последното вино, последната награда, да представим всъщност вината, които ще бъдат спечелени следващата седмица, празничната седмица, когато пак ще имаме видео. Но ще оставя така лека изненада, кой ще видите на екран в сряда на 5 май. Следващите 3 вина, ако искаш да ги покажем едно по едно, това е първото вино, което мисля, че пак на нов проект, Дамянов. Той не е чак толкова нов, но е относително нов. Даже избата спечели нашата награда за дебют за тази година, но дебют не означава, че са започнали преди. Дебют може би в класацията. Да, не, дебют в... има там едни обективни условия, сега да не отекчаваме нашите зрители. Друг път ще се това е относително нова изба и виното е страхотно. Просто завиждаме този, който ще го спечели другата седмица. Значи другата седмица пак сме с много добри награди. Второто вино, пак мисля, че водеше една от малките класации. Това е една от специалните ни награди за тази година. Това е най-доброто вино от бял сорт. Български бял сорт. Това е врачански мискет на изба Старо Оряхово, рекорда 2019. Това е специалната награда на MasterCard, които са ни партньори и в тази... Те и в класацията и сега в Вино отличници, за което много им благодаря. Между другото, червеното вино, което след малко ще представим, пък и победителя в категорията най-добро вино от български сорт червен. Добре, супер селекция. И третото вино е на Алгел. Нали правилно? Да, Алгел, Руен. Това е пак един български сорт. Въобще в момента сме на такава вълна. Малко повече преобладават вината от български сортове, което е много хубаво.
Имаме и кампания в момента, нашата асоциация на винните професионалисти, която е празнува Великден с българско вино. А какво по-хубаво от това, българско вино да е от български сорт. Да, така че затова сме ги подбрали точно тези седмици да са тези вина. Да са български вина и от български сортове. Руен, да, още един български сорт. 2017 реколта. Наградите за следващата седмица пак са жестоки, така че участвайте отново активно. Купата е голяма, събира много участници. Добре, ами ако искаш няколко думи за последното Ще кажа вино? 2 думи само за този Маврут. Това е малко така емоционално отклонение. За мен това е в топ 3 маврудите изобщо, които съм пробвал през живота си. На Русиди. На Русиди. Да. От Стари Лозя са написали. От Стари Лозя е изключителен маврут, изключителен. Това е вино, което за мен е така, може би еманацията на мавруда по начина, по който аз си го представям обаче, защото сигурен съм, че ще има хора, които не биха го харесали, защото е много фин, много елегантен, обаче не е това, което представата, която се знае за него, че едва ли не тежко вино, което с нож да го режеш или какво беше, не си спомням. Да, това е точно обратното, това е изключителен финес. Тази дума за мен е достатъчно изключителен финес, виното е на Русиди, зад него като концепция стоят винара на Русиди Петър Георгиев и Еди Корян, който е собственика, един от собствениците и главен идеолог. Изключителни професионалисти с много нестандартни идеи. Всичките им вина са такива, но това е някакси върха на всичко. Изключително вино, просто съм много емоционално говоря за него, но за мен е невероятно постижение и аз призовавам всички, които така искат да видят какво може Мавруда в една по-различна посока да го пробва. Супер. А пак сега някой ще го спечели. Да, малко му завиждаме на този някой. Давайте си. Така. Значи Иванка, не мога да я прочета фамилията, Дрингова, може би. Да. Звучи като Дринкова. Така. Още един клиент от Варна, този път от магазина ни магазина ни на Нептун. Така че 2 варненски награди отлитат към Варна. Супер! 3 дами, късметлийки този път. Надяваме се, че ще направим Великден или след него Гергьов ден прекрасен празник за техните семейства. Освен пак да си кажем на здраве му. Много ти благодаря за включването. И на здраве на всички вас. Весели великденски празници. И празнувайте с българско вино. Празнувайте с българско вино.